Добро утро! Епизод номер 857 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров. И темата за тази сутрин е подводни камъни при вътрешно промотиране. Вътрешното промотиране на менеджери има много предимства, но и някои недостатъци. Особено тогава, когато новият менеджер става отговорен за представянето на бившите си колеги, вместо да се промотира в нов екип. Така, точно както слънцето свети дори да не го виждаме скрито зад облаците, така и неприемането и саботирането на новите менеджери от бившите им колеги съществува, въпреки че е скрито зад автоматичните поздравления, фасадните усмивки. Зависта и пренебрежението остават скрити, но истински. Размитата граница между личното и професионалното не е основният проблем в подобни случаи. Основният проблем, скъпи слушатели, е, че новопромотираните менеджери попадат в капана на самотните играещи треньори. Какво означава това? Те задават тон със собственото си раздаване на терена, но нямат сили, време, а честно казано и умения понякога да адресират адекватно всяко индивидуално представяне на колегите си. Някои от тези колеги изостават, но менеджерът им компенсира забавянето, като върши тяхната работа. Други откровено се скатават, а трети дори умишлено подливат вода. Така, колкото повече новите менеджери се раздават на терена, толкова повече отборът страда. Общото екипно представяне изостава, защото един човек абсолютно не може да компенсира несправянето на всички останали. В тези случаи новите менеджери имат нови и различни отговорности, но уменията и нагласите им са все още стари. Вниманието им е все още към отметането на задачи, където се чувстват в свои води, вместо в това да подсигурят, че всеки човек в екипа получава индивидуално отношение. Както с позитивната обратна връзка за добре свършената работа, така и с директната и навременна комуникация, когато има разминаване между поетите и изпълнени ангажименти. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!